Добър вечер на всички. Здравейте тези, които ни гледате в стрима ни на живо във Facebook. И след това, надявам се, и на един запис, който ще качим от тази среща. Тази вечер темата на нашата дискусия е така малко предопределена или предизвестена, така да се каже. Разбира се, ние се опитваме в срещите, които организираме в Къща за птици, в този формат, който вече ви е добре познат, да прилагаме един такъв критерий при подбора на темите. Това да са теми, които да са не просто интересни, но да и да предполагат и някакви различни гледни точки, да предполагат различни мнения и, разбира се, да имат някакво значение за така, живота на християните, най-вече, най-общо казано. Но това, разбира се, не ограничава темите в религиозната сфера. Само обсъждали сме и ще продължаваме да обсъждаме теми от, ако щете, от политиката и от, както е в момента, ситуацията с пандемията, и от различни законодателни решения, които по един или друг начин ни касаят, културни въпроси, образователни въпроси и така нататък. Тази вечер темата е свързана с най-наболялата, как да кажа, травма през последните две години. Това е пандемията от коронавирус. И най-вече ще се фокусираме не толкова върху медицинските аспекти на проблема с коронавируса, колкото върху социологическите, социокултурните, ако щете, религиозните аспекти от това, което сме свикнали да наричаме конспиративни теории, теории на конспирацията, всичко това, което винаги е съществувало и преди пандемията, ще съществува и след нея, но по някакъв начин тези тенденции в нашето общество, знаете, че се засилиха особено много покрай ограничителните мерки, вакцинациите, всички, разбира се, спорове свързани с произхода на вируса, с така, неговото разпространение. Това по някакъв начин се отрази и върху религиозните общности, върху нашите енори, върху нашата църква, върху това по какъв начин хората възприемат стоенето си в църквата в така, един общностен план. До каква степен личните им мнения, личните им представи, пристрастия, научни или псевдонаучни или ненаучни или откровенно антинаучни представи се вписват в една общо църковна картина. Има ли въобще такава общо църковна картина и общо църковна представа за природата на пандемията и за дължимото поведение спрямо нея от всички нас? Тази вечер сме поканили двама души, които всеки един от тях има причини да бъде поканен. Първо ще представя доктор Камен Данов, който е добре известен на нашите зрители и на хората, които следят нашите изяви. Той участва в други наши събития и срещи. Той, освен че е лекар, медик, също така и църковен човек, доколкото знам, дякон, нали така, докторе? И по дякон. Като нашите журналисти, по дякон, като така превъзходна степен съм срещал такива публикации. Ти си четвърт и по дякон. И, разбира се, познатия на всички Пламен Иванов, който е и автор в Православие България и така традиционен модератор и участник в нашите събития и срещи. В случая, здравей, Пламене. В случая той ще бъде участник и така лично мотивиран да говори по тази тема. Той наскоро излезе с един много хубав текст в портала Православие България по темата за пандемията и за нашето отношение към нея като църковни хора. Така че ще започнем по този начин. Аз се казвам Пламен Сивов, директор съм на фондация Покров Богородичен и тази вечер ще бъда модератор на тази дискусия. Как да започнем, колеги, приятели, братя? Може би с една... Аз си мисля да започна с един цитат от свети Йоан Златоуст. Много показателен цитат от шесте слова за свещенството на светия наш отец Йоан Златоуст.
Какво казва той? Защото нищо не засилва така мълвата, добра или лоша, както безредната тълпа. Свикнала безкритично и да слуша, и да говори, тя крещи открито всичко, което я споходи, без никакъв опит за размисъл относно истината. Поради това не бива да има безгрижност спрямо мнозинството, но трябва да се започне веднага с възпирането на подозрителните злини, убеждавайки обвинителите, дори ако те са най-безумни от всички, и нищо да не се оставя без отговор от това, което може да се счете за лошо. Вижте как го е казал още преди толкова векове. Едва ли е имал предвид фалшиви новини, конспиративни теории и така нататък, но всяка една проява на неразумност, на нетрезвост, на залитане в различни психологически състояния, които са присъщи на колективното, на това, което хората, събирайки се на едно място, бидейки една общност, започват да генерират. Тук, разбира се, психолозите веднага ще кажат, че така, интелигентността на тълпата е средно статистическо понятие, а също така и се равнява на най-низкото IQ, на най-неграмотния член. Има и такива, разбира се, определения. Но ние сме принудени да говорим за това и при това сме принудени да говорим с разбиране, с съпричастие, с любов. Най-малкото, защото ние самите сме част от това. Никой от нас не е застрахован да попадне в категорията на тези, за които говори Свети Йоан Златоуст. Мисля, че всеки един от нас, бидейки човек, бидейки грешен, бидейки ограничен в своите възприятия, е естествено податлив на заблуди. И тези заблуди, когато попаднат в колективна среда, обикновено се мултиплицират и се превръщат в колективни заблуди, от индивидуални в колективни. Ще продължа нататък с един опит да очертаем долу-горе темата за конспиративните теории. Няма да се включвам много като модератор, т.е. като говорещ, по-скоро ще давам думата на нашите гости, но все пак нека да започнем с някакъв опит да очертаем понятията. Конспирация, според така общото съгласие и общо приетото значение на тази дума, конспирацията това е някакъв опит, обикновено прикрит на група хора, обикновено с власт, да придвижат някаква своя собствена, да го кажем с хубавата българска дума, адженда или свои собствени планове за нещата. А конспиративните теории са някакви опити да бъдат обяснени пределните причини за някакви важни, особено политически, но и обикновено социални проблеми и събития и обстоятелства, с претенции, че те се дължат на някакви тайни, прикрити от публиката, заговорничения между две или повече, властни и могъщи играчи. Освен конспиративните теории, за които ние всички знаем, вече учените говорят за нещо повече от теоретизиране на тема конспирации и говорят вече за конспирационно мислене. Т.е. за определена нагласа, умствена нагласа в определени хора. Това го наричат conspiracy mindset или конспиративна мисловна нагласа. Устройство на мисленето. Има предложения от различни, предположения от различни учени, които се занимават професионално с тази тема. Обикновено те са социолози, антрополози, социални психолози. Те възприемат конспиративното мислене като система от, те го наричат монологични вярвания, монологично вярване, монологична вяра, защото се... Системата, която те предполагат на обяснение на действителността, е самозатворена. Тя е самодостатъчна и запечатана от всички страни. Т.е. в нея много трудно може да се проникне, било с аргументи, било по друг начин.
Но в същото време тези монологични системи са и разширяващи се. Т.е. те обхващат все повече хора от една страна и все повече феномени, все повече събития влизат в кюпа на обяснителния режим от страна на конспиративните теории, така че се получава една мрежа от конспиративни теории, конспиративни представи, които взаимно се подпомагат в така, отряването си, в разпространението си, в обяснението на това, което се случва около нас. Тук ще спра с моето встъпление и ще започна с така, един въпрос първо към доктор Данов. Сега, преди няколко месеца, ако се не лъжа, бе публикувано едно проучване, резултатите от едно проучване, от един експеримент, който са правили учени. Не знам дали знаете или сте чували, но има един много популярен онлайн генератор на безсмислени текстове, който се казва New Age Bullshit Generator. Това е един генератор на безсмислени така, словосъчетания, които обаче изглеждат и звучат много духовно. По машинен начин се произвеждат текстовете в този генератор, като се взимат най-различни понятия, енергии, просветление, светлина, доброта и така нататък. Машината ги разбърква, компютъра ги разбърква по някакъв начин и прави един привидно завършен текст или пасаж. Например, един такъв текст гласи: сложността на настоящето изглежда изисква и разкриване на нашите надежди, ако искаме да оцелеем. И сега човек, като го чуи така за или го прочете, не може да го смели веднага, но такива абсурдни пасажи са били представени на много голям кръг от хора, близо 11 000, т.е. една много представителна извадка от 24 държави. И те са били попитани серия въпроси по отношение на достоверността на тези твърдения и до каква степен тези твърдения отразяват някаква религиозна представа. Какво показват резултатите? Хората на първо място смятат едно твърдение за достоверно, ако повярват, че е било изречено от учен. Така, т.е. ако пришием едно такова безсмислено твърдение или така подлежащо най-малко на критика твърдение, ако го пришием към някакъв научен авторитет, примерно група британски учени или еди кой си конкретно е казал еди какво си, много хора всъщност са склонни да повярват и да го приемат за чиста монета. Знаеме, че така преди време, в миналото, най-авторитетните хора са били все пак духовния учител, доктора, свещеника. И в тази връзка, следващата по кредибилност, по така достоверност или сила на убеждаване група хора, които, към които се пришиват такива твърдения, са духовните учители. Тоест, ако кажем едно такова изречение, независимо колко безсмислено е то, ако го припишем на някой духовен авторитет, по същия начин ще се свали прага на критичност на възприемащите. Сега, тук, разбира се, материалистите, атеистите, хората, които изповядват така чисто атеистични позиции, те биха казали, че от еволюционна гледна точка това е един адаптивен механизъм на доверие към хората с повече опит и знания. Тоест, несъзнателно, еволюционно, така човек е устроен да се доверява по-скоро на хората, които имат опит и знания, без да се налага да го прекарва през собствена някаква критична цедка. Но много често в наше време знаем, че едно такова сляпо доверие всъщност може да бъде опасно, защото нивата на достоверност и нивата на опит, които много хора демонстрират, всъщност са много спорни. И още нещо, което показва това проучване, че религиозните хора като цяло имат нужда от много по-малко аргументи към каквото и да било твърдение, за да го приемат за чиста истина. В принцип. Тоест,
статистически погледнато, религиозните хора са по-склонни да вярват на недоказани, непроверени и въобще неща, които дори не се налага да бъдат свързвани с някакъв авторитет или с учени или така, и така нататък. Това е една констатация, която излиза от това изследване. И тук вече ще дам думата на доктор Камен Данов, който да ни така, да сподели своите впечатления от последните две години, всичко това, което до тук се каза. Съгласен ли е с така, този тип констатации, с този тип механизми, които се работят в нашето общество? И до каква степен всъщност това е опасно? И може ли да бъде засечено и по някакъв начин да се предпазим от него? В нашия случай, говоря за наша държава, за България, има някои неща, които са характерни само за нас и някои неща, които са характерни в световен мащаб. Ето ние наблюдаваме и последния месец, че има най-разнообразни протести в държави, които традиционно приемаме за развити държави, държави, за които сме склонни да смятаме, че голям процент от населението е с висок коефициент на интелигентност и така нататък. Ето, че тези хора също протестират против мерките. Въпросът е, че при нас има една такава особеност, че ние, и това е описано от много психолози като група, макар да не съм любител на това поставяне под един знаменател на много големи групи от хора, все пак на тези географски ширини и предвид историческия ни път от примерно последните 70-80 години, ние сме склонни да не вярваме. И ако голяма част от европейските държави приеха научните доказателства, които бяха изнесени, ние имахме един доста сериозен елемент на съмнение. За съжаление се получи така, че ние попаднахме и в една политическа ситуация, която не, може би не е била най-добрата. Какво имам предвид? Едни избори, които е нормално периодически да се появяват избори, да се сменят управляващи и прочее, и прочее. Но като че ли се появи твърде много политика в управлението, чисто здравното управление, на една такава епидемия или пандемия, както я класифицира Световната здравна организация. И от тук хората бяха много склонни да приемат, че някой ги манипулира. Нещо повече, аз лично успях да видя хора, които са тежко болни и които отричат и казват, не съм болен от коронавирус. Човек, който не може да диша, но с последния си дъх ти обяснява, че нещо друго може. В същото време видях и хора, които направиха всичко възможно за да се борят с заболяването и не оцеляха, и такива, които направиха всичко възможно да се борят и оцеляха. Постави се цялата наша здравна система, за която не е тайна, че тя е оставена на самотек от 30 години. Реално погледнато, тя функционира на плещите на една група хора, които по всички критерии може да се каже, че поради налудни причини продължават да работят в системата и продължават да правят нещо и в същото време се примиряват с това, че няма насреща уважението, което може би следвало да има, че продължават да се справят без това, което имат колегите им в други държави и че продължават да отделят от собственото си време, оставайки извън работното си време, за да може да функционира тази система. За добро или за зло тези хора намаляват със всеки изминал ден. И ние виждаме масово
не в едно лечебно заведение, без това да бъде по някакъв начин закачено за политически мотив. Много държа да отбележа това нещо, че съвсем други са мотивите. Хората постепенно започват да излизат от тази система. Появиха се и много критикари. Няма да забравя включително и репортажи, в които се критикува системата и се появява, примерно, колега, който е под екипа си окичен с микрофони, без съгласието снима други колеги и накрая на репортажа заявява доволно, че в крайна сметка това е последния му работен ден в България и заминава за Германия, Австрия, Франция или където щете. И как ние оставаме тук в колаката и да правим каквото си искаме. И не на последно место, едно злонамерено отношение към медиите, което ние сме свикнали с него, работещите в здравеопазването. Когато нещо трябва да се претопли, когато нещо не работи добре, много удобно е някой да бъде виновен. Или с други думи, живеещите на тези географски ширини, по-конкретно българина, той е безсмъртен, но не в християнския смисъл на думата. Той не умира телесно и единственият начин да умре, някой да му измисли несъществуваща пандемия или пък, цитирам много често, лекарите да го объркат и той да загине от някакво заболяване, което ако не го бяха прегледали, изобщо никога нямаше да бъде установено. Това беше и основният мотив, който се появи, че всъщност коронавирус, конкретно SARS-CoV-2, не съществува. И много хора обясняваха, че видите ли, не съществува. В същото време фалшивите новини, които са много интересен елемент от нашето съвремие, някак си намираха много благодатна почва. И ако, примерно, може да направим един паралел с притчата за сеяча, то сеяча на фалшиви новини има достатъчно добра почва да ги сее в нашето общество. Включително имам чувство, че има моменти, в които имаше елементи на някакъв много интересен социален експеримент. И ще ви кажа защо. Някои от фалшивите новини, които се приемаха изключително сериозно, всъщност сами по себе си представляваха своего рода подигравка. Например, мой близък приятел в един момент започна да ми изпраща от различни интернет сайтове или споделяния в социалните мрежи новини, като например, че в ваксините за SARS-CoV-2 има графен, има карбонов оксид и има хидрогенов оксид или водороден, диводороден монооксид. И хората обясняват колко страшно е това нещо. Всеки обаче, който е ходил до към 7-8 клас на химия, знае, например, че въглерода, т.е. графита, диаманта, графена, това са форми на въглерод. Въглерода, когато се окисли, става въглероден диоксид. Значи след това, след като карбонов оксид съществува в ваксината, това означава, че тя, когато бъде вкарана в човешкия организъм, той е въглероден диоксид, ще бъде издишан. Графена пък като форма на въглерода е тъмночерна, което няма как да бъде скрито в ваксината. А пък диводородният монооксид всъщност е вода. И няма причина някой да се притеснява от това, тъй като самият човешки организъм е една среда, хомеостаза с вода, в която е разтворен 0,9% разтвор на натриев хлорид или обикновена готварска сол. Но хората много се стряскаха, дори се сетих за един анекдот, когато попитали определен брой хора как биха реагирали, ако детето им се самоопредели като Homo sapiens, 60% казали, че в днешно време всеки има право да се самоопределя както иска, а пък останалите казали, че ще го изгонят вкъщи. Предполагам, няма някой
от нашите зрители, който да не се сеща, че Homo sapiens е таксономичната единица в биологията за човешкия вид като вид. Но ето, че хората се притесняват от това, че във ваксината има вода или че са Homo sapiens. В същото време тези идеи, които може би не беше чак такова очудване, че започнаха да се появяват, започнаха да навлизат и в хората, които по един или друг начин са религиозни. И то не само в християните. И в други вероисповедания започнаха да навлизат идеи, че някой човек, който е авторитет, който е духовник, е казал, или някой светец преди време е написал, че предстои една вакцинация, която всъщност ще бъде второто пришествие, да кажем. Според много източници, предимно англоязични, които последните дни проверих, се твърди, че произхода на тези твърдения идва от някои авторитарни секти, произхождащи от евангелистски общности в щатите. И те вторично са навлезнали в различни псевдоправославни учения и псевдокатолически учения. Не знам дали това е вярно, тъй като предполагам, че се налага едно много сериозно изследване на този феномен, но звучи доста правдоподобно и наистина в интернет пространството могат да бъдат намерени статии, които леко преработени се появяват с по-късна дата, като православни или псевдоправославни статии, в които се обяснява как това не е епидемия и как това е всъщност един предвестник на, ако щете, на апокалипсиса или на едно отмятане на всички християни от вярата. Т.е. който се вакцинира или който признае, че има такъв вирус, то той се отмята от своята вяра. Та, надявам се кратко да съм успял да въведа в моя поглед за това, което се случва. Благодаря ти. По темата за происхода на много от тези теории, можем по аналогия да приложим други случаи по-назад във времето, личните карти, какво още имаше, компютъра звяр в Брюксел, имаше няколко такива във времето назад конспиративни теории, които се разпространяваха като така собствено православни, като происход, но наистина някои хора се бяха направили труда и бяха проследили происхода им и наистина ставаше дума за происход от така много радикални евангелистски групи в Щатите, после в Русия проникват по определен начин, там се православизират обстойно и след това идват съответно в Гърция, в България и в другите страни, вече с съвсем друг имидж, но със същото съдържание. По отношение на тези механизми, които карат хората да вярват в подобни неща и особено да разпространяват псевдонаучни теории, едно изследване пък наскоро имаше на Свен Хансън от Кралски институт по технологиите в Стокхолм, който правеше едно така обобщение на псевдонауката като феномен и предлагаше определения за това какво наричаме псевдонаука. И той казва така, че една система от вярвания или от възгледи отговаря на определението псевдонаука, ако отговаря на три критерии. Едното е, че се отнася към някаква тема, която по принцип съвпада с обекта на научното познание, но в много широк план. На второ място, до такава степен е ненадежно като подход и като съдържание, че не може по никакъв начин дори да бъде проверено така уместно.
И това, че неговите привърженици на това вярване активно се опитват да създадат впечатление, че твърденията им са с много висока степен на истинност и на така, че може да ми се вярва. Аз сега ще се обърна вече към Пламен Иванов. В своята статия всъщност ти се занимаваш с този механизъм, но знам, че беше лично така провокиран да я напишеш. Не само ти, много хора загубихме и близки, и познати. Самата православна общност в България загуби много ценни хора. Това нямаше как да ни провокира и да говорим и да пишем. Благодаря ти наистина за това, което написа. Но как от сегашната перспектива, вече 2 години минаха, как виждаш на тази криза в нашата църковност и в нашите църковни среди? Можеш ли да бъде тя избегната по някакъв начин? Дали беше просто продължение на всичко останало, което се случваше в обществото, или имаше някаква специфика така, в църковен план? Тази склонност към лесни обяснения, към отричане? Всичко е много относително казано. Каквото и да кажем, ние ще говорим с общи думи и с общи фрази. Според мен темата трябва да се разглежда в много голяма дълбочина и в много голяма конкретика. Защото днес ние може да поставим въпроса откъде идват фалшивите новини, каква е тяхната цел, каква е тяхната посока. Едни ще кажат, идват от изток. Да, де, обаче този техен източен произход се финансира в крайна сметка от механизми, които го позволяват. И аз дори се замислям напоследък, че много лесно можем да попаднем на фалшива информация, на дезинформация именно в социалните мрежи. И същите тези социални мрежи, които декларират, че имат механизми, които да предпазват своите потребители от фалшиви новини, чрез докладване, чрез проучване, чрез всички тези така вложени в тях, в тези програми, механизми. И в същото време ние виждаме точно обратното. Една абсолютно ширеща се дезинформация. Аз мисля, че по-точният термин не е конспирация. Конспирация винаги трябва да има някой, който да организира. Трябва да има една много добре смазана машина. Тук вече ние говорим за дезинформация, защото не можем да открием откъде тръгва. Не можем да открием какво е посоката, какво цели. Просто се шири като, тъй както се шири вируса, така се шири и дезинформацията. Има хора, които възприемат. Да? С една за така. Просто ми мина пред очите това, което и доктор каза преди малко за графена. Появи се обстойна статия в списание 8 по темата за графена. Веднага след това започнаха най-различни телевизионни предавания, едночасови, двучасови, където специалисти така обсъждаха темата за графена и колко това е страшно и въобще вай-вай, нали? Като всъщност тези материали шестваха абсолютно необезпокоявано по всички възможни социални канали. По YouTube, по Facebook и така нататък. Споделяха защото се. Са рейтингови. Защото са кликбей, да. Защото предполагат популярност, но на практика ние нямаме някакъв механизъм или вътрешна зрялост като общност, говоря за, явно за българското общество, защото това става дума за широките слоеве, за широката аудитория, такива неща да бъдат филтрирани по някакъв начин. Тоест, нито Фейсбук модераторите се намесваха, нито така собствените механизми за саморегулация на общността действаха в тези случаи. И това не само за графена, това почти за всичко. Извинявай. Аз от години следя начина на функциониране на определени манипулации във Фейсбук.
От години следя как хора създават някаква, с някакви цели, някаква фалшива информация. Тя е вярна, има там нещо вярно в, в това, което те пускат, но те ще го доразкрасят, ще вкарат факти, ще вкарат още други неща, които човек крайна сметка не може да провери. Няма време, няма възможност, няма как да положи тези усилия да проучи тези въпроси. И в същото време това започва да шества свободно, необезпокоявано. И аз си спомням, че бях попаднал на една такава обществена организация, която имаше някакви политически претенции. Почнах да следя внимателно техните постове и почнах да си пиша с авторите, които пишеха там. Те бяха двама-трима човека. Ами тези хора можеха да отговарят денонощно. И аз тогава си дадох сметката, че всъщност зад тези лица, които са сложени, вероятно стои компютърна програма. Вероятно стои някакъв друг оператор, който ползва това име, но няма как да няма как един човек физически да отговоря денонощно на запитвания, на въпроси, на коментари. Отговорите бяха за секунди и се правеха от различни профили. Т.е. веднага опит на някой да изрази различно мнение беше смазван, беше вкарван в девета глуха и така нататък. И аз в един момент осъзнах, че от това нещо няма смисъл. Няма смисъл да споря с тях, няма смисъл да покажа, че те не са прави, защото те знаят, че не са прави. Но това беше съвсем така едно леко отклонение. Всъщност, когато бях четвърти курс в катедра теология, когато учих богословие, изучавахме инославни и нехристиянски изповедания. Имахме различни курсови работи и аз изпълням, че започна да търся така повече литература за това как се формира сектантското мислене. Как всъщност едни хора се могат и така да бъдат повлияни да влязат в една секта, да повярват на всичко, което се твърди там, колкото и страшно, колкото и безумно да е. И там имаше няколко много така внимателно описани механизма на манипулативното мислене и манипулативното говорене. Тогава ги разсъждавах в контекста на религиозна общност, на ако ви прави впечатление, когато излязат сектанти на улицата, те никога не са поедини. Там ще са двама, трима, единият ще говори, другия ще стои, ще потвърждава, може и въпрос да зададе. Нищо, че те са дошли там организирано, нищо, че двама, трима човека заговарят въпроси. Едно от тези неща, които тогава се спомних, беше много, много ясно, трябва да бъдеш включен в чужд разговор. Трябва да бъдеш включен в някаква дискусия, където единият да твърди нещо, а събеседника му да започва да повтаря неговите отговори. И така ти много лесно да почнеш да вярваш, да, ето единия го твърди, пък другия му вярва, значи там има нещо. А втория много важен, така да го кажа, способ за да вкараш някого в манипулатив, за да го манипулираш, да го въведеш в такова мислене, е бомбардирането с информация. Значи непрекъснато и сега, когато говорим за COVID, но и когато не говорим за COVID, защото тези хора, които днес се увличат по тези конспиративни или дезинформационни теории, те преди това се увличаха по други. За това, че ще се взимат деца, ще се изнасят чужбина, преди това беше нещо друго, преди това беше нещо трето. Винаги има нещо, което привлича хората, едни и същи хора се ловят на тези неща. Та второто нещо е бомбардирането с информация. Започват да се изнасят някакви факти. Една част от тези факти може да бъдат верни, но една част от тези факти са тотална измислица. Те насочват мисленето в друга посока, за да могат да се съберат последователите. И в конкретиката бомбардираш някого с факти и накрая пускаш идеята, че вероятно там има нещо. Нещо скрито. Нали, един човек, който е дарил милиони за вакцинация на деца в Африка, най-вероятно той взима част от тези деца. И това преди няколко дена буквално ми беше казано, че се даряват вакцини от една световна организация, за да може да се взимат деца и въпросният човек да пие тяхната кръв. Това нещо, което в друга ситуация бих приел за абсолютна
абнормално мислене или за някаква форма на психопатия, се оказа, че това нещо се повтаря. То има някакви последователи, които вярват в това нещо и които го разпространяват със същото желание, с което някой друг преди това го е казал. Но това са безумия. Замислям се, един от най-честите отговори на учениците в училище е защо трябва да учим физика, защо трябва да учим химия, защо трябва да ги учим тези неща, когато в крайна сметка няма да се развиваме в тази посока. Ами, ето, значи явно има много голяма необходимост от тези предмети в училище и е трябвало да има по-голяма подготовка, защото ето сега, като имаме такава пандемия, като имаме различни лекарства, като имаме различни теории, които се развиват и се ширят навсякъде необезпокоявани, ние всъщност виждаме тоталния крах на образователната система. Ние виждаме тоталния крах на научното мислене. То го има, но си остава затворено там в академичните кабинети, остава се там за отбран брой потребители и масовия човек е готов да повярва на всичко. Колкото ако се върнем все пак темата за религиозния човек, да, забелязва се това приемане на дезинформация, по-силно засилено между религиозните хора. Това ми прави впечатление и не просто засилено, но те изпитват някаква неистова необходимост това нещо да се разпространи, то да бъде сведено до знанието на всички, за да може всички да се предпазят, независимо за каква информация става въпрос. Но то е твърде далечно на научното и, както казах в статията, разумът някак се остава под карантина. Разумът остава някъде затворен и ние сме готови да прегърнем всичко, което ни идва като информация, като нещо, което е извън общия концепт на обществено възприятие. Ние сме готови да приемем всяко нещо, което е различно, протестърско, което е против статуквото, независимо, че е статуквото. Едно статукво политическо се замина, дойде друго, обаче същите хора, които викаха преди това, сега викат обратното. И аз това не мога, съжалявам, разума ми не го събира, как така България се оказа държавата с най-много вакцинирани антиваксари. Или как те успяха да влязат в политиката и да наложат някакви идеи, които за мен са безумие. Просто е безумие. Но когато говорим за църквата, и тук искам да се върна обратно в темата за църквата, за това какво се случва, това, което наблюдавам и това, което не ми харесва, е, че християнинът, свещеникът, епископът, когато говорят от свое име, в някаква степен те вече не говорят сами от себе си. Когато видите някой, който е богослов, който е свещеник, който е епископ, да говори по някаква тема, вие вече виждате мнението на църквата. Съзнателно или несъзнателно, това е отношението на невярващите хора, на атеистите или на тези номинални християни, кръстени, но не отишли в храма, не останали там. Когато те говорят с християнин за неговата вяра, те виждат църквата. Те виждат православието, те виждат всичко това, което разбират или не разбират. И затова винаги съм казвал, много е важно как ние стоим в църквата, и е много важно как свещениците, как епископите говорят. Защото е безумие, когато видите... Ще го дам един пример, малко пак отвлечен ще, няма да е свързан толкова с пандемията, но един свещеник отива в един малък град, това ми го разказа мой колега, и започва там да развива хубава дейност, църквата става почистена, има неделно училище, започва да се организират беседи, организират се различни неща, и този мой познат решава да се сприятели в социалната мрежа с въпросният свещеник. И в момента, в който той се сприятелява чрез Фейсбук, той казва: аз виждам вече напълно различен човек.
Аз не виждам този свещеник, който играе навън с децата, който им помага. Аз виждам един човек, който във всичко вижда конспирация, във всичко вижда един политически строй, който смята, че трябва да се наложи. И казва, аз този човек нямах такова впечатление от него. Той никога не е говорил за политик. Но целият му Facebook профил е само политик. Целият му Facebook профил е само конспирация. Целият му Facebook профил граничи на места с расизъм. И този човек каза, аз тотално станах разочарован. И аз казах, няма значение какво хората се изявяват по различен начин, но в очите на другите, християните, техния начин на говорене, тяхното поведение, са еталон изобщо за християнството и за църквата. И затова ние трябва да носим тази отговорност. Аз мисля, че епископата на църквата, който е призван да бъде надзорник над своите пратеници, защото каноничната подредба е такава. Свещениците са пратеници на своите епископи. И когато свещениците в Светата литургия споменават своя епископ, те не го споменават, защото му желаят здравето, дългоденствието. Те го споменават, защото те служат от негово име. Те са пратеници на своя епископ, който не може да служи навсякъде. Затова епископът ръкополага презвитерите, които служат по места от негово име. И когато един свещеник започне да разпространява дезинформация, да разпространява небивалици, да споделя свои мнения, които е намерил с ровене във Фейсбук, с ровене в някакви конспиративни сайтове за фалшиви новини, без да се направи от труда изобщо да ги проучи, защото в България има много сайтове за фалшиви новини, но много от тях са описани. И ако човек се направи труда, може да види кой държи хостингите, кой пуска тази информация. Това може да се проследи, описано, правени са такива журналистически разследвания, но те не си правят труда. Пуска директно въпросната дезинформация, която им е харесала днес, и оттам нататък градят своите тези. Мисълта ми беше такава. Епископите трябва да надзиряват своите пратеници. Това е тяхната функция. Епископът е духовен надзорник на поверената му епархия. Когато един свещеник говори, проповядва, използва амвона за политическа пропаганда, за дезинформация, за здравна пропаганда, която на места, така казвам, го граничи за мене с лудост. Това не е нормално. Епископът трябва да се намеси. По-лошото е, когато епископът изповядва тези възгледи. Тогава съборното начало на църквата трябва да се намеси. Не бива църквата да остава в една форма на разграден двор, на едно пространство, където всеки може да каже всичко. Не може да каже всичко. И аз съм убеден, че трябва да има една дискусия по този въпрос, каква е функцията на свещениците и на епископите и как едните трябва да надзирават другите и какво е допустимо да говорят и какво е допустимо да не говорят. И в заключение, преди да върна думата, едно нещо друго искам да споделя така твърде общо и твърде далечно от темата с църквата, по-скоро свързано с нашето социално поведение, социално наблюдение. Много исках и много очаквах в тази пандемия, която се случи с полетя, ни подмина, която започнахме да гледаме така леко пренебрежително, като нещо, което очакваме да си отиде. Много ми се искаше в този период да се случи нещо, да се случи някакъв катарзис на човешкото мислене. Хората да се замислят върху тези въпроси, които ги сблъскват ежедневно. Въпросът за живот, за смъртта. Много пъти ние виждаме хора, които казват, ние сме гладни и трябва да работим и всичко трябва да се отвори, за да можем ние да работим. В същото време, скрито или не, ние сме наясно, че много от тези хора, които са достигнали върхове в някакъв бизнес, те имат финансови средства. Те просто искат да продължат да имат този стандарт. Те ще продължат да работят, но няма да имат този висок стандарт, на който са свикнали преди. И тогава аз си поставям въпроса, защо ние не поставим въпроса така? Кое е по-важното? Живота и здравето на хората или поддържането на един социален и финансов стандарт? И следващото нещо, да, виждаме тези хора, те протестират, те са ядосани, те са разгневени, разбирам го.
виждаме следващото нещо, което за мен е безумие. Виждаме хора, които се подиграват на смъртта. Които се подиграват с това, че някой е починал. В социалните мрежи, в Фейсбук има възможност да се прати смеещо се човече, което буквално означава подигравка. И аз следях в началото, а и сега, когато определени новинарски агенции, новинарски сайтове, които имат страници във Фейсбук или Министерство на здравеопазването или който и да е там, сподели информация, днес са починали 116 човека. И когато, примерно, видите отдолу, под този надпис, под този текст, 59 смеещи се човечета. Тоест, чувството да възприемеш чуждата болка, чуждото страдание, придобива един рефлекс на подигравка. Аз това за мен е тотално необяснимо и тотално неразбираемо, и колкото и да се опитвах да го разбера, виждах мои познати приятели във Фейсбук, които се подиграваха на това нещо. Ама те не били умрели от COVID, те били умрели от нещо друго. Няма значение, това са живи хора, които са си отишли. Дали ще от COVID, дали ще е вследствие на COVID, дали ще е вследствие на нещо друго. Ние не можем да се подиграваме на човешката смърт, не можем да се подиграваме на човешкото страдание. Това за мен е психопатийно поведение. С това исках да завърша и да продължим разговор. Да, взимам повод от думите за тази безчувственост, която всъщност инструментализира смъртта на опонента. Обикновено, когато почине някой, който е така бил изявен, антиваксър, грубо казано, много често можем да намерим така смеещи се човечета или направо много лоши коментари от страна на хората, които са привържениците на вакцинацията. И обратното. Тоест, смъртта се инструментализира, новината за смъртта се инструментализира, за да обслужи собствените ти убеждения, защото смъртта е силен аргумент. Винаги може да бъде използвана от едната или от другата страна за нещо. Не дай си Боже, ако е починал вакциниран човек, тогава вече е тотална подигравка. Да, тогава вече става страшно. Но това показва една вече изначална безчувственост на хората, от която и страна на барикадата, нали, да се намират и каквито да са им възгледите. Когато я няма тази базис на човешка чувствителност към трагедията, много трудно може да се справим с каквито и да било аргументи, убеждавания, научни данни или каквито и да били духовни, ако щеш, послания. Това, което казвате обаче за църквата и за присъствието на социалните проекции на някои свещенослужители в социалните мрежи, като че ли в тази конкретна криза, защото то си е криза, сравнявайки така назад във времето с други кризи, когато имало огромни обществени разделения по някакви теми, когато църквата е взимала някакво отношение, като че ли този път църквата беше малко така по-тиха, по-ненатрапчива и нещо, което все пак, според мен, е хубаво да се каже, че от най-високо място, от епископски катедри, аз поне не чух публични изказвания, които да бъдат в така, някаква посока съсипваща политиката за все пак за опазване на здравето и живота на хората. Доколкото е имало такива лични мнения, някак си са били останали в личната сфера, може би дори ако щеше във Фейсбук мога да се споделя, но в крайна сметка от анвон, от някакви, не знам аз, църковни такива послания официални, аз не видях някакви такива силни анти-ковид послания в този смисъл, нали, антиваксърски и така нататък. Тоест, ако говорим за епископата на църквата, ако говорим за ръководството на църквата, да, такива нямаше, там бяха много премерени и отчетливи и бих казал дори състрадателни, защото се въведоха различни критерии, това как, че не е необходимо да се целува ръка, че не е необходимо да се правят стандартните неща, на които обикновеният християнин е свикнал да практикувайки вярата си да се случват.
За съжаление обаче на по-низко ниво може да са единици, но понякога единици са много гласовити. Този материал, за който ти коментира, е на базата на три свещенически профила. Съжалявам да го кажа, но буквално аз цялата риторика, която е срещу мерки, срещу ваксини, срещу тези неща, аз съм я намерил на профилите на трима свещеници в социалните мрежи и всъщност чрез нея аз успях да придобия допълнителна информация за един митрополит, който, участвайки в телевизионно предаване, е твърдил някакви неща, които не отговарят на официалната статистика, но да кажем от своята позиция той ги каза твърде уклончиво, твърде далечно, с идеята да се замислим, да видим, ама то там май не е точно така. Тоест, въпреки това, има го това нещо сред свещениците и, за съжаление, когато един свещеник е по-популярен сред вярващите, след определени кръгове, било чрез свои лични сайтове, чрез своята Facebook страница или чрез книги, които пише, неговите разсъждения достигат много надалече и аз съм имал тази възможност да проследя въпросен свещеник и хората, които го следват, ако мога така да се каже, как едни и същи тези така във времето и в пространството се повтарят и те придобиват плътност, придобиват живот. И затова искам да го кажа, да, от страна на висшия клир, от страна на църковното ръководство нямаше крайности и това беше много хубаво и беше време да бъде. От друга страна, това, което също споменах в статията и мисля, че е важно, не бива да очакваме непрекъснато църквата да се изказва по всички въпроси, най-вече по здравните въпроси, защото там навлизаме в една сфера, която е малко извън компетенциите, както на свещенството, което не е учило нито фармация, нито медицина, нито подобни неща, така е малко изобщо извън сферата на тяхната компетентност. И когато някой, защото имаше и такива гласове, призоваваше църквата да се включи в вакцинационните програми, църквата да се включи в други програми, църквата да вземе страна в политически спорове, църквата да вземе страна в някакъв друг. Не, църквата не е някакъв критерий, който трябва да отговаря на всички тези запитвани и обществени очаквания. Църквата си има своята мисия, своите функции и тя трябва да си ги изпълнява така, че да не съблазнява хората, да не стига в някаква степен до отричане, но не бива да очакваме от нея да се изкаже по всеки въпрос, защото няма такива компетенции и защото църквата не може да носи отговорността за последиците. Ако църквата препоръча днес една ваксина, но тя се окаже не толкова качествена, както това се случи сега с тази пандемия, тогава какво? Църквата ще трябва да поеме отговорността за лечението на тези хора или църквата ще трябва да поеме някаква друга отговорност? Не. Аз тук малко съм на по-различно мнение. Не бива да очакваме непременно някаква позиция и някакво крайно становище, което да е църковната позиция по тези въпроси. Църквата... Един въпрос, който за клюка. Да. Трябва да взима, моето лично мнение, че трябва да взима отношение по въпроса за собствената си организация. Говоря като организация на движение на хора по време на частни или общи богослужения. В интерес на истината, в самото начало имаше даже представител на епископата, който беше сред първите вакцинирани. И това нещо беше показано по медиите. Тоест, който има очи да види, нали, слава Богу, същия този човек е жив и здрав, без да е изкарал. И независимо на каква възраст, без да е изкарал инфекцията или най-малкото симптомно, което е един добър пример. Появи се и едно писмо, окръжно, което по мое лично мнение като лекар в момента разсъждаваме малко плахо за това какви мерки да има в храмовете, но то е добре направено за дезинфекцията, за дезинфекцията на иконите, за това, което казахте, да не се целува, да се носят маски от мирените, от църковно служителите, с изключение на клиросните певци и на тези, които служат духовниците. Това е нормално. Естествено, човек няма как да застане
да пее с маска на устата си. Естествено, когато е на повече от метър и половина от останалите, не е никакъв проблем. Разбира се, обаче тези мерки не се спазваха. И ако в няколко храма те се спазваха много стриктно, дори се чуха гласове, че тези хора имат догматически пропуски. Например, и Руската православна църква, а пък първенец в това отношение е Гръцката архиепископия, веднага излязаха с много ясни указания към свещениците под формата на окръжни писма от епископата за всяка една епархия, какво да правят. Аз ги изследвах много внимателно, тъй като се един спор много лют даже се появи за причастяването. Дали е вредно, когато има много хора, в смисъл то причастяването няма как да бъде вредно, но дали е опасно, когато има много хора и срещу след тях има болни и какво да прави свещеник. Много подробно се появиха в другите поместни църкви различни, било напояването с чист алкохол на причастната кърпа и забърсването на лъжичката, било начина по който да се обяснява на мирените, че тези, които имат симптоми на заболяване, но не са с опасност за живота си, могат да отложат вземането на святото причастие и един куп различни твърдения, включително на богослови, които обяснявах, ето в една инжекция може да има лекарство. Обаче ние, ако я замърсиме, и разбира се, с исторически примери, знаем, че има и владетели, знаем, че има включително и патриарх, който е отровен, като е сложена отрова в чашата с причастието, съвсем целенасочено от злонамерени хора. Тоест, ние не можем да изкушиме своя Господ и да кажем, ето сега каквото и да приемем, каквото и да направим, ще ходим без маска и няма да се по никакъв начин заразиме, защото сме вярващи. Защото сме вярващи, може да правим каквото си искаме. И наистина в някои храмове духовниците, които са презвитери, не се съобразиха с писмото, което включително го има като позиция на нашата църква. Тя беше много по-обрана, не стигна до там дали е допустимо в крайна сметка презвитера да напоява кърпата причастната с спирт или с чист алкохол, за да приключи един такъв епидемична верига на предаването, чисто такава епидемиологична гледна точка. Дали е допустимо да ограничава или да не ограничава определени хора, или пък да отделя по някакъв ред с хората, които са с дадени заболявания. Включително имаше спорове и тогава много хора изнесаха практики, като например причастните лъжици, които са подарявани още преди 44-та година при кръщението, и някои по-знатни от по-богати семейства или пък по някакъв начин добре познати в дадена енория са носили всяка неделя тази лъжица в специален кивот, подавали се на свещеника и са причастявали с собствена причастна лъжица. Естествено, аз тук няма да дам собствено мнение, но се появиха и хора, които обясняваха, че подобен тип практика е отстъпление от вярата. Появиха се обаче и доста свещеници, които спазваха. И аз бях приятно изненадан, тъй като имам един, не знам доколко е правилно, може някой да ме критикува, но съм твърде зает в своята работа, но имам много приятели, които са въцърковени и си позволявам, за да се видя с някой от тях, да посещавам неделните служби в различни енории, с идеята, че след като мине службата, ще се видя с даден човек, включително с даден духовник, изпивайки едно кафе, за да мога да намеря, това ми е единственото време, в което бих могъл да се видя с този човек. Но благодарение на тази практика, която правя, не винаги да ходя в собствената си енория, там където
черкувам, видях много интересни неща и много интересни факти. Има храмове, където когато свещениците служат не литургия, слагаха шлемове, по време на маслосвет така помазваха хората, които присъстват в храма, с абсолютно всички мерки. Места, където свещоносците и подяконите служиха с маски. И единствено свещеника, който застава от анвона или който е в алтара, е без маска. Но имаше места, където на мен духовник ми направи забележка за това, че съм с маска. И ми каза, ето вижте, аз съм толерантен към вас, вие имате собствено мнение, въпреки че това не е правилно. Не минахте, не целунахте и седите по време на службата с маска. Разбира се, аз чисто човешки, като професионалист и като човек, който продължава да ръководи COVID-отделение, освен собственото отделение, което ми е дадено да ръководя, реагирах по-човешки. И споделих с хората, с които се видях след службата, че аз даже ще си позволя да отида да запозная викарния епископ с действията на този човек, тъй като това за мен е абсолютно недопустимо. И най-интересното беше, че всички тези хора, бидейки вакцинирани, пазейки много стриктно себе си, ме нападнаха вербално за това, че аз заставам срещу... Той е опитен свещеник и той има право да застане срещу принципите, независимо, че те са в писмо, окръжно, изпратено до всички духовници, той има право да ги погаси. Това за мен е доста притеснително. И според мен тук е местото, където трябва епископата да реагира в лицето на митрополита или неговия викарен епископ или протосингела на съответната епархия, който се явява един административен началник, колкото и грубо да звучи това, и тези хора да бъдат ограничавани. А ако се наложи, дори наказ по съответния каноничен ред. Има си църковни съдилища, каквито доколкото знам, много рядко заседават, но трябва да бъде ограничавано това безумно поведение. Защото съм виждал, включително и духовник, който не се е вакцинирал, който е бил несъгласен с моите възгледи, това не пречи да съм в добри отношения с него, който влизайки в COVID-отделението вече като пациент, не само, че не спря да се моли за всички пациенти, които бяха в отделението, ами звънеше подред на всичките си близки и приятели и казваш, искам веднага да се снимаш как си дошъл, да вакцинираш се, искам да ми се включиш през Viber или през съответния вариант за връзка, да те видя, че наистина се редиш на опашката за вакцинация. Защото казва, повярвай ми, много е страшно, много съм грешал. Видях го това нещо пред себе си. За съжаление, бях лекуващ лекар на близки, които загубих, приятели, на духовници, които загубих, което е изключително тежко. И повярвайте ми, няма човек, който да, колкото и да е свикнат, дори да си патолог по специалност, когато минеш през подземните коридори, с чувалите, с човешките тела, да останеш абсолютно така, без нищо да ти трепне и по никакъв начин да не реагираш на това нещо. И по тази причина не съм изпрял да влизам в спор с реално съществуващи хора, не в интернет, когато ми обясняват, че това не било така. Много се манипулира и ние сме склонни, другото нещо, което ще допълня, когато някой ни каже, че някъде има нещо, това, което казахте за децата. Щом ги вакцинират, значи ще има някаква печалба. Най-шумигарското нещо, което съм чувал, като човек, който знае много добре как работи системата, е за
отмишленото надписване на случаи с COVID. Вярвайте ми, няма вариант човек да печели от COVID. Защото с така е организирана системата, че всяка болница, която разкрие COVID отделение, тя е на закон. Иска допълнителни дотации, за да може да си заплати всичките медикаменти, които е изразходила с лечението на такъв пациент. Нагледах се и се наслушах на всякакви твърдения, че смъртността умишлено се завишава, защото клиничната пътека била много скъпа и много готина. Клиничната пътека е 1500 лева. Ако сложите един човек на кислород и той диша 4 дена кислород на високопоточна канюла, той вече е изхарчил 500 лева за работата на този апарат, който е включен. Ако му сложите и антибиотик, което няма как да не стане, за 7 дена той вече е надхвърлил само за антибиотика 1000. Оттам нататък с кислорода и антибиотика са 1500 лева. Но той не е само с това, той има много други системи. Ако сложиме ток, вода, осветление, защото тия хора не седят на студено и на тъмно, излиза, че болницата за всеки един пациент, който лекува, тя излиза назад. Да, обаче навсякъде с един такъв тон, това е между другото така нареченото боравене с презумпции. Казват, вие знаете, че това е така и ще ви обясниме защо е така, но не ни обясняват защо е така. Това е манипулация, е част от хипнозата. Обяснява ни нещо и хората вярват и казват, ето те надписват масово, но всъщност това е една, как беше, пландемия. Хората се лекуват лошо в България, всъщност те не умират от COVID. Другата интересна манипулация, ама в аутопсиите никъде не пише, че те умират от COVID. Значи по време на аутопсия, ако някой може да види вируса, веднага ще го призная за електронен микроскоп. Вируса предизвиква възпаление. Този вирус предизвиква възпаление на съдите. Хората конкретно са умрели от сърдечна недостатъчност, от васкулит, от пневмонит и така нататък. Това са непосредствените причини. Реално погледнато от патоанатомична гледна точка няма някой, който да умре от естествена смърт. Той най-малкото умре от сърдечна недостатъчност, ако ще е на 130-40 години да бъде този човек, който е починал. Така че, ако се погледне по патоанатомичния субстрат, тук пак говоря строго като лекар, да, от COVID няма нито един човек, който да е загинал, защото той е загинал от развитието на инфекцията. Значи не е дошъл някой вирус да е по-голям от човека, да си отвори една уста и да го е погълнал като крокодил. Но това нещо, вижте колко финно се използва, за да се внуши на хората, точно по такъв хипнотичен начин, виждате ли, това не е така. Нас ни лъжат и те печелят пари от това нещо. Защото се източват някакви фондове, които реално не съществуват и хората са една мафия, тези, които са вътре, и дайте сега да отидем да освободиме поробените наши брати, които са арестувани в COVID-отделенията и седят там по собствено желание. Интересно, като ги освободят тия хора, които не могат да станат и не могат да дишат, как точно ще напуснат COVID-отделенията, но това е друга тема. И тук си мисля, че да, писмото, което е изпратено за мерките от страна на епископата е адекватно, но мерките спрямо тези представители на духовенството, в крайна сметка духовниците са хора като нас и те грешат като нас, те могат да изпаднат в заблуда, да, тези мерки мисля, че не са достатъчни и не са навременни. Аз не знам спрямо някой духовник да е взето отношение, когато той си е позволил да дезинформира хората, които го приемат за духовен водач. Естествено, имаме и другия пример. Аз лично съм видял много духовници, които много отговорно са се отнасили към хората, към които имат отговорност. Може би радикалните мерки от рода на санкция срещу този, който говори нещата, вредните неща, няма да дадат чак толкова полза, защото обикновено такива санкции пораждат
нали, поредното мъченичество, поредния героизъм, много по-ефикасно би било, биха били някакви по-меки форми, разговори, срещи на епископите със свещениците, където да се говори открито за тези неща, където да се викат лекари, които да говорят със свещениците, да обясняват, да се заведат тия свещеници в ковид отделенията, да видят за какво става дума. Всичко това може би би имало много повече смисъл и полза, отколкото просто прилагането механично на някаква санкция. Това, което аз си мислих... Това имах предвид, извинявам се. Това имах предвид под санкция. Може да, да бъде да. Една седмица санитар в ковид отделението. А, ето така. Да. Пробация. Добре, аби, иска да попитам нещо такова. В началото на пандемията особено, нахлуха едни такива послания от едни духовни старци, от едни атонски монаси, които препоръчваха някакви чудодейни неща срещу ковида, някакви билки, особени молитви, камбанен звън, най-различни такива неща имаше, които така имаше няколко вълни. Мене ми пращаха просто познати мои, вярващи, искрени приятели и така нататък. Ми пращаха трескаво някакви рецепти как да се предпазим и така нататък. Сега, това не е точно конспиративна теория, защото нали, тя не обяснява нищо. Тя просто дава някакъв цяр, някакъв илач, който някой някъде е препоръчал. Но тези неща може би безвредни сами по себе си, т.е. някаква билка там, ако пиеш с мисълта, че ще се избавиш от COVID или няма да те хване, ако я пиеш, може би не е вредно само по себе си, но пък снижава способността на хората да виждат реалния проблем и снижава така, и повишава риска всъщност те да, да пренебрегнат много по-важни мерки и за защита, и за лечение, съответно. Прямо такива неща, като че ли нямаше почти никаква реакция. Те се разпространяваха абсолютно спокойно, просто защото за тях стоят някакви конкретни духовни авторитети, обикновено атонски старци. И срещу това нямаше нито официална, нито неофициална реакция, а според мен тия неща също не са безобидни. Не, че са вредни сами по себе си, защото никъде не са, нали, препоръчвали да пиеме белина или нещо такова от Атон. Но имаше неща, които според мен, ако ние така ги приемеме за чиста монета и за единственото средство, рискуваме всъщност да, да пренебрегнем реалната медицина. И това е не по-малко, според мен, опасно. Вие имате ли такива впечатления и какво бихте казали? В самото начало аз искам само да кажа нещо много бързо. Вие, между другото, го казахте това нещо в самото начало на дискусията. Това заливане използва една информация, която, която е много... звучи като от авторитет. Обаче реално няма такъв авторитет и кинотиса, представители всъщност на свещения кинотис там на това събрание, няколко пъти излизаха в гръцки медии и някои даже мисля, че бяха преведени на български, като казваха даже, че еди кой си старец, от еди коя си килия, ми не съществува такъв старец и няма такава килия, който е казал да се пие чай от глухарче или каквото щете там. И по същия начин, извинявам се, че така се включих, но исках да го кажа, реагираха официалните представители на, на Света гора, реагираха на тези неща. Включително имаше реакция на едно послание, че ако се изпрати на 10 човека една молитва, тогава човек със сигурност няма да, да бъде хванат от коронавирус. И мисля, че последното послание даже се казваше, че над 90% от монасите там са вакцинирани. Само това нещо исках да добавя във връзка с това, което казах. Всъщност в началото се разпространяваха доста неща. Спомням си, в един момент излезе едно такова съобщение, че трябва да се чертаят кръстове над праговете на домовете, за да се предпазим от
от COVID. След това някаква жена беше сънувала, че един светец, чието житие се продава много масово в България, тя го сънувала този, че пловдивските камбани са чути и че няма да има България ще бъде подмината от COVID. И си спомням как един от сайтовете, който пусна това нещо, аз им писах отдолу като коментар, че това е явление, което е много близко до едно друго явление, което се казва болна мистика. Някой, който е сънувал нещо, предава му се авторитет. Мина една година, откакто те пуснаха този материал за тази жена, която беше сънувала, и той излезе някъде в историите, и тогава някой се хвана отдолу и писа: ами извиняйте, ма това защо не се случи, нали беше сън, нали беше пророчество, и материала след няколко часа беше свален изобщо от сайта, вече не беше достъпен, не можеше да се намери. Остиваме пак до темата за лекомислието, за лековерието, за това изобщо как приемаме факти, обстоятелства, събития, доколко им се доверяваме. Ами да, аз познавам хора, които като отидат на църква са готови дори да спорят с епископите си. Е така, не защото имат знания, познания, защото те не харесват определено изказване, определен тип поведение и са готови веднага да влязат в спор за някакво изказване, без дори да се прави. Просто защото има такава необходимост. И също тези хора в църквата така обичат да бъдат гласовити, да се чуе тяхното различно, нестандартно мнение. Въпросът е докъде и доколко ние сме склонни и на какво сме склонни да се доверяваме и какъв е критерият за това. Защото влиза една тема, която казва: да, Светия Синод е излязъл с такова становище, това трябва да се спазва, обаче един свещеник, нали, там е против. Да, да, обаче този свещеник сега, ако някой му вдигне ръка срещу него, ето ще кажат, нали, владишкия произвол, ето на, той не се е подчинил, пък той е прав, пък те не са прави, защото са убедени, защото са близки до властта, защото изпълняват чужди поръчки, защото си затварят очите за това. И пак влизаме в едно безкрайно говорене, където всеки авторитет се снишава и всяко нещо, което и всеки има сам собствено мнение, всеки сам се преценя, както фигурираш този израз. Да, както каза Пламен, влизаме в сферата на един свещеник, който бъде санкциониран, ще бъде обявен веднага за мъченик от група хора, те веднага ще скочат да защитават, да нападат трети и така нататък. И това няма да има полза, няма да има смисъл. Разкол в църквата много лесно се създава. И аз преди година някъде си спомням, говорих с един епископ и той ми каза: да, ние тук сме много внимателни, защото има голяма вероятност в един момент единия град да се отклони в отделна епархия. И просто беше за мене с цялото чувство, нали, това, че тези хора са стабилни, че те се стоят на мястото, че те са православни, се произнесе този така тих слух, че нещо може там да се случи много драстично, и затова те са много внимателни към скандалното поведение на свещениците си, много така внимателно се затварят очите за определени изказвания, за определено поведение, опитват се да говорят доколкото могат, но не на всяка цена. Това е църковен проблем. Може би единственото, което ни остава, е да апелираме към някакъв здрав разум, и то на индивидуално ниво, защото апелирайки към някакви общи такива неограничени кръгове, обикновено нищо не постигаме. Но здравия разум и това, което в православието се нарича трезвост, някакси не трябва да го пропускаме. Понеже напреднахме много с времето, пък имаме въпроси от хората, нека да започнем с някои от въпросите. Сега ще ви прочита един въпрос, който дойде. Здравейте, скъпи организатори! Поздравления за поставената тема. Наблюдавам влиянието на фалшивите новини за пандемията върху психиката на човека. Определено наличието им допренесе за повече тревожност, страх, враждебност между лагерите, която породи много груб език и омалуважаване вярата на другия, на различния, но всъщност на ближния. Побелега вакциниран, невакциниран. Малко прилича на спора от древни времена за яденето, неяденето на месо или само зеленчук. Кой е по-вярваш, кой е по-добре разбрал Бога и следствие на това.
Новата ситуация доведе също до повече обърканост, емоционална нестабилност, депресивни състояния, загуба на смисъл, да продължаваш обичайните си действия, деятелности, асоциалност и така нататък. Въпросът ми е, забелязват ли се сега по-засилено подобни или други психични проявления на медицинското поприще при работа на терен, конкретно с пациентите? Питам, защото българина много-много не ходи на психолог, не си обръща внимание на болната душа и често се излива психичните проблеми върху лекуващите лекари. Ако въпросът ми измести фокуса на срещата, може отговор на имейл, така. Ами да, това е въпроса. Значи, от една страна, да, разделението на лагерите, от друга страна, до каква степен върху общото психично здраве се отразяват всички тези противоречия и дали, може би, доктора, като практикуваш в ковид отделение, наблюдава вече чисто психически някакви ефекти. То самия ковид има, доколкото знам, психически последствия много често, но все пак. Може би едни от хората след пулмолозите и анестезиолозите, които излязаха с много сериозни публикации в областта на COVID, това са психиатрите. Когато ние за първи път се сблъскахме с този проблем, аз в личен план се сблъсках още преди има вакцинация, така се случи, че се заразих. Не в болницата. И след като изкарах инфекцията, която за съжаление не беше лека, се върнах на терен в една ситуация, в която много колеги в този момент точно бяха болни. А трябваше да се приемат много болни хора. Включително бяхме направили едно отделение само за лекари, за сестри. И болни лекари и сестри включваха системи на други болни, т.е. обгрижваха се самички. Нещо като военно-полева история. Тогава аз забелязах, че има по-висока честота на психозите и на депресивните състояния, но си мислех, че това е само мое лично наблюдение. Имаше хора, които се откачваха от кислорода, които твърдяха, че са извънземни, които имаха халюцинации. После вече започнаха да се появяват и систематизираните научни проучвания, които са на базата на по-голям брой. Обобщени от няколко болници, обобщени от цяла държава и стана ясно, че COVID е асоцииран както с психози, така и с депресивни състояния, т.е. елементи на биполярно афективно разстройство. Тъй като аз също имам въпрос, тук мога да го прочета, виждам, че госпожата е психолог, така че предполагам съвсем подробно ще разбере какво точно искам да кажа с това обяснение. Да, на терен се виждат такива проблеми. Отделно чисто емоционалният момент, дори да не е класическа депресия, когато човек е болен, когато седи на кислород дълго време, когато много малко е подобрението и той не може да го усети, и когато седи в продължение на 2-3 повече месеца в болница, едва ли има много хора, които това няма да им се отрази на психиката. Да седат приковани на леглото си, да не знаят какво ще се случи в следващият момент. Или както ми каза, за съжаление, един покоен вече духовник, вие казва тук, виждате смъртта като процес. Ние я виждаме като продукт в работа като духовник, след като тя е настъпила, но каза, вие тук всеки ден, по няколко пъти поне, я виждате като процес, като настъпване, като смърт. И тогава се променя вече и християнския възглед за възкресението, като лично, не като догматичен или като познавателен, а като
лично преживяване на това нещо, лично приемане на, на идеята за смъртта и възкресението. И разбира се, човек няма как да остане чувстващ на, на болката, защото всеки християнин да знае, че душата му е вечна, знае, че нещата не свършват с момента на смъртта на тялото, но няма как да не, да не преживее това, което се случва. И хората изпадаха, дори хора, които си те продължават да бъдат по този начин, тъй като в една стая може да има двама или трима човека. Така са организирани болниците в цяла Европа и не само. Когато се е запознал дори само за няколко дни с някой, който е на съседното легло, в следващия момент се наложи този човек да бъде интубиран и стана ясно, че по-късно той е закинал. И виждате как тези хора изпадат в едни тежки психични състояния и страдат за човек, който познават от часове или от само дни, не са близки, но съдбата по някакъв начин ги е сближила. Няма как да няма психически проблеми такъв човек, а пък вече чисто органично, т.е. с промяната на вируса, психозите тежките с халюцинации, с звукови, картинни видения и така нататък, свързани с заболяването. Има го това нещо и е често. Добре. Друг въпрос. Наш слушател, зрител, изпратил ни е връзка, линк към Националния статистически институт. Тълкуването, че надвишената смъртност за първите месеци на годината отива към 50% спрямо миналата година, която също беше с повишена смъртност и расте. В същото време властта приключва пандемията в кавички и дори лекари като Симичиев, които до сега демонстрираха будна съвест, днес говорят, че смъртността се дължи на лошо здравеопазване, а не на факта, че сме вакцинирани колкото Африка. Вероятно, защото станаха част от властта. Мислите ли, че църквата трябва да отправи предупреждение към хората за тези факти? Защо се премълчава за умишлено надписаните смъртни случаи от коронавирус? Масово в България бройката се надписва за усвояване на средства. Вие на този въпрос всъщност отговорихте предварително преди малко. Оказва се, че лекият омикрон за невакцинирана България не е лек. Умират в пъти повече хора, отколкото в други държави. Освен това, вече втора година болниците са блокирани от COVID-епидемията и не могат да се лекуват хората от други болести. Борците с пандемията се борят с това, като казват, че не е вярно. В същото време си тече перманентна катастрофа, особено в провинцията, но и в София. Тук дават примери за починали хора, след като обикаляли, че нямало свободни легла. Така, въпроса, да стигна до въпроса. Реакциите бяха много остри. В края на годината имаше информация, че Българската болнична асоциация иска невакцинираните пациенти да заплащат лечението си като начин за мотивирането им да се вакцинират и за повече справедливост. Щом тежката форма на заболяването има превенция, безплатна при това отказваш да се направиш, в същото време застрашава живота си, изтощаваш системата и рискува живота на останалите. Реакциите бяха много остри, което не е чудно. Повечето хора не са вакцинирани, естествено, че не искат да плащат за лечение, че гласът им е по-силен. Какво бихте вие казали вие? Въпрос е към доктор Данов на тези хора. В първата част на въпроса, освен това, което казах аз, беше казано и защо все пак църквата не може да... Аз съм напълно съгласен и се солидаризирам с това мнение, че пък все пак не може за всяко нещо да взима отношение. По отношение на хората, които не са вакцинирани, да, много нисък е процента в България. Аз вече не знам какво може да се каже. Честно ви казвам, защото много хора, които са компетентни, все пак им се даде вариант да обяснят. Обясняваше се за смъртността. В България има около 1 милион човека, които от самото начало до този момент са регистрирани с вируса. Над 35 хиляди са починалите. При над 80% вакцинирани в държавата Израел имат
над 3 милиона и половина, които са го преболедували, и 10 хиляди от самото начало на започването на тази епидемия, и само 10 хиляди, които са починали. Всички тези примери бяха давани многократно, но по никакъв начин не стигнаха до много хора. Не искам да се изказвам, защото да, има политика в това нещо, но може би пък и решението трябва да бъде много финно и до някъде политическо. Моето мнение е, че с присъствието на човек от епископата, който е вакциниран публично, църквата е могла да направи каквото е направила. С това, което е написала като окръжно до своите духовници, също го е направила. Тук нататък е начина, по който да се замислих и за това, което беше казано. Много внимаваме, за да не вземе пък да стане някакъв разкол. Явно и на тях не им е лесно. И да говоря за епископата, как да реагират. Много от тези хора дойдоха в COVID-отделенията. Причастяваха хора там. Лично съм свидетел на това нещо и видяха за какво става въпрос. Но точно тия, които са най-грамогласните, те не са ходили да видят за какво става въпрос, защото може би ще, ако дойдат, ще трябва да освободят те, които са завързани там против волята им. То със сигурност е против волята им, защото никой не иска да бъде болен. Това е повече от ясно. Не мога да дам еднозначен отговор какво бих им казал, за да се промени по нещо, по някакъв начин идеята им. Тя се променя с идеята на тези хора, които се сблъскат с близките си. Имах такъв случай на хора, които го отричат, разболяват се, защото не всички се разболяват тежко. Разболяват се леко, прибира се този човек вкъщи, казва, ето виждате ли, това нищо не е, заразява майка си и баща си, те загиват. Възрастни хора. И разликата в начина на разсъждението преди и след, за съжаление с много горчив опит, е диаметрално противоположна. Може би ако се даде такъв пример и се каже, не го правете, за да не съжалявате после, дори един-двама да чуете да не го направят, пак може би ще бъде някакъв плюс. Още един въпрос към доктор Камен Данов. Доктор Камен Данов, доколкото знам, е дякон, чета в момента, може да сподели от преки впечатления защо не се спазват мерките в храмовете. Има ли наблюдения за такива, които са спрели да ходят на църква заради това, заради нежеланието на много вярващи да вземат мерки за защита на другите и опасността, която създават? Мисля, че това е важен въпрос. Защо се премълчават и опасните странични ефекти от ваксините, като миокардит и други? И още един въпрос. Защо не се говори за неефективността на ваксината при новите COVID-варианти? Виждаме какво се случва в Израел и доста други страни с над 80% вакцинирани. Вие споменахте за Израел преди малко. Там има високо ниво на вакцинация, имало и високо нива на заразяване, но не такива високи нива на смъртност, което е всъщност и на тежко прекаране. Не така? Тоест тук да. Е разлика. Това, което се случва, просто не е лошо. Това е хубаво, да няма смъртност. Страничните ефекти не се премълчават. Да, при една от ваксините не се препоръчва за мъже около 40 годишна възраст, защото честотата на миокардита е по-висок. Наблюдават се такива случаи. Между другото, ще ви кажа, че няма ваксина или няма лекарство, което да няма някакъв страничен ефект. Все някъде има човек, който най-малкото го е заболял главата, след като е зададено лекарство. Някои от ваксините в нашия задължителен имунизационен календар имат много по-тежки странични ефекти, с по-висока честота, но това не означава, че те са изключени от имунизационния календар. Вакцинацията предполага създаване на имунитет в организма, но това не означава, че човека не може да пренесе вирус или не може да го изкара като някаква, примерно, настинка, хрема, болки в гърлото и така нататък. Човек, който има много придружаващи заболявания,
не е застрахован, че той няма да умре никога, след като си сложи ваксина. Да, може да се разболее и може да загине. Възможно е. Но в същото време съм имал човек на диализа с заболявания, които поне 10 минути ще ги изброявам като медицински диагнози, на 90 годишна възраст, който беше вакциниран и с бустерна доза и човека оживя. Само споменаването на диализата може да си представите какво означава на човека да не му работят бъбреци, да трябва 3-4 пъти в седмицата да ходи на диализа. Дали мога да споделя впечатления защо не се спазват мерки в храмовете? На много места се спазват, има и места, където не се спазват. Както казах за конкретния случай, това зависи от духовника в съответния храм. Но аз съм бил приятно изненадан от места, където много стриктно се спазват. И има много добър ред и едно уважение между хората. Да, познавам хора, които смениха мястото, където се черкуват, точно поради безопасността. С място, където тези, които се черкуват, мирните са с маски, съобразяват се и духовника, който води службата или който е председател на храма, спазва мерките и поощрява тяхното спазване, а не ги критикува в своите проповеди. Добре. Имаше още един въпрос от Фейсбук, даже може би два, но по някаква причина не мога да ги отворя, не знам защо. Не знам, Пламене, дали можеш да отвориш въпросите от Фейсбук, които са като коментари? Не знам защо не се виждат при мен. Момент. Макар, че съм като администратор. Нещо не мога да ги отворя аз. Да, по някаква причина не излизат. Той пише 14 коментара, виждам само 4. Трябва да дадеш опция да се видят всички, а не само най-новите или най-актуалните. Има там една такава опция във Facebook. Няма въобще такава опция да се сменям как да ги виждам. Просто не се виждат. Не знам защо. Ако може, докато ги търсиш, да направя няколко допълнения към... Да, това, което говорим. Да. Всъщност ние влизаме леко вече в самата конкретика на заболяването, на детайлите на самата пандемия. Всъщност обаче малко и излизаме от темата изобщо за конспирациите и за този начин на мислене. Нещата са свързани. Мисля, едното е неизбежно без другото, но замислям се... Когато иде време, аз бях от първите, които се вакцинираха, но никъде не го афиширах. Спомням си как ме срещаха мои приятели на улицата, буквално вярващи хора, християни, буквално с репликата «Моля ти се, обещай ми, че няма да се вакцинираш». Моля ти се, не го прави в никакъв случай. Когато си сложих бустерната доза, пък други хора, е как, е жив ли си, какво се случи, припадна ли, стана ли нещо, и аз казах, ми не, даже бустерната ми се случи доста по-леко, защото при втората вдигнах много висока температура. Но изобщо в един момент се замислям как различните хора, независимо дали са религиозни или нерелигиозни, при тях се случва някакво, как да кажа, дори не можем да го класифицираме, дори не можем да го определим. В момент, в който те нямат страх и смятат, че са безсмъртни, следващия момент, в който, когато се отиде някакъв техен близък, се наплашват, и това е много често срещно, но и аз съм го виждал. Но пак, аз за мен продължава да има едно малко необяснимо за хората, които продължават въпреки всичко да отричат, че съществува такава болест, че съществува. Всъщност изобщо и участието ми днеска и статията, която написах, бяха мотивирани от един мой приятел, който в последните години започна да споделя всяка конспирация, която можеше да се случи, започваше да я коментира, започваше да агитира за нея, да убеждава хората. И в един момент това стана, меко казано, натрапчиво. Когато аз споделя някаква информация във Фейсбук, аз от може би 2 години спрях изобщо да споделям даже информация, защото се някой влиза и почва да се кара с мен и да ми обяснява как не съм прав и как подвеждам хората и как това не е така.
Този приятел в един момент стигнахме до там, че аз да го игнорирам. И беше много неприятно, когато в ноември или декември месец миналата година той ми писа как съм, добре ли съм, така нататък. И аз просто не отговорих, защото не исках да вляза отново в някаква сфера на конспирации, на такива теми и на такова. След няколко седмици, може би месец, той се разболя от COVID, почина. И за мен беше цялото това дали можеше, дали не можеше по някакъв начин аз да му повлияя, да му въздействам или просто отбягам. Много хора днес са в етап, в който те вече не искат да спорят за тази тема. Не искат да обясняват научните факти. Не искат да обясняват какво е всъщност. Защото има огромно количество хора, които не вярват на статистиката. Ето, ние цитирахме 50% ръст. Да, статистиката за миналата година показва близо 50 000 повече починали, отколкото избран период последните 10 години. Тоест, статистически ние миналата година не от COVID или с COVID или без COVID или заразени с COVID или претърпяли COVID или там всичките глупости, които могат да се кажат, нали, за причината за починалите. Всъщност ние имаме по-голяма смъртност миналата година и хората не вярват на това. Хората не вярват, че има чували в моргите. Не вярват, че тези хора... Аз познавам 6 или 7 човека, които починаха от COVID. И когато те починаха, аз... понеже знаех техния здравен статус, знаех тяхната възраст, знаех тази лична информация, проверявах в сайта, където се публикуват всеки ден резултатите, брой починали, причина, придружаващи заболявания и така нататък. За всеки от тях аз го намерих там, по възраст, по здравен статус, по тези неща. Но не мога да го обясня на хора, които смятат, че това е манипулация. Не мога да го обясни и това винаги им е било един много, много сериозен въпрос. Как така тези хора, които ни заобикалят, така лекомерно могат да се доверят на това, че здравната каса се източва чрез COVID пътеката. И че лекарите го правят това нещо. И аз с един приятел, така близък, спорех сигурно половин час и го питах, добре бе, тези казваш, че дали 1800 лева на някой, за да го пишат, че умря от COVID. Ами те откъде ги взимат тези пари? И в крайна сметка, откъде ще ги вземат после? И дори този човек да е бил в болница и те хора да са взели тази клинична пътека и да са развили от здравна каса до отделния човек, който може да вади пачките с 1800 лева на починал, има толкова много звена и толкова много отдели, толкова много счетоводство, най-малкото, че няма как ти да извадиш на някого да дадеш тия пари на куп, защото после ще вземеш, примерно, някаква друга сума. И цялото това нещо в един момент много умаря хората, които не вярват в конспирации, защото Има една такава много хубава мисъл, аз обичам да я споделям. Много трудно се спори с човек, който има повече свободно време от тебе. Защото буквално не можеш да му насмогнеш на глупостите. И в един момент така наблюдавам как много хора се отказаха тотално да спорят и да водят разговори, дискусии. И сега като излезе тази статия, един приятел ми писа, ама защо се занимаваш, изобщо няма никакъв смисъл. Добре, аз ще вървя вече към приключване, защото това е моята роля. Искам да се извиня на хората, които са задали въпроси във Facebook. Наистина не мога да ги видя по някаква причина. Влизам по всякакъв начин като администратор. Не като администратор, не излизат тези коментари с въпросите. Не е от някаква злонамереност от наша страна, че не искаме да ги прочетем. Просто наистина не ги виждаме, някакъв технически проблем. Нека все пак да се върнем към основната тема и с няколко заключителни думи. Доколкото съм чел така статии или някакви текстове по темата за конспирациите и особено за психологическите аспекти на склонността на това да приемаш подобни обяснения за света,
като че ли съчетават няколко така основни психологически причини. Едната е, хората я наричат епистемологична. Тоест, на ниво познание, познавателен процес, много хора са склонни сложни системи, сложни феномени, феномени с много части, с много елементи, разположени в по-дълги периоди, не всички, които от тия системи са ясни и видими, където има намесени най-различни аспекти, да се свежда до някакво просто обяснение. Това е така склонност на всеки човек, не е само на вярващите в конспиративни теории, но този механизъм на упростяване на нещо сложно към нещо много просто е типично епистемологична причина за хората да приемат конспиративни теории, когато става дума за някакви много мащабни социални процеси, исторически процеси и така нататък, да си ги обясним с нещо просто, достъпно, лесно за обясняване и лесно за комуникация. Това е едната причина. Така, другата причина е екзистенциална, я наричат. Хората се обръщат към конспиративни теории, когато собствените им екзистенциални основи или устои са застрашени по някакъв начин, или те ги чувстват като застрашени, като някакъв начин да се компенсират тези екзистенциални нужди. Хората, които чувстват или не чувстват съзнателно, на подсъзнателно ниво, се чувстват несигурни, неконтролиращи живота си, неприемащи официалните наративи за нещата. Просто защото така, приемайки един официален наратив, отнесен към самия себе си, понякога нещата не са много ласкаещи за самото твое така поставяне в обществото. Това е обикновено свързано с чувство за безпомощност. Психологическо чувство за безпомощност. То си има и своите социологически обяснения. Тоест, колкото човек е по-ниско поставен в социалната иерархия, толкова е по-склонен да изпитва такива чувства за безпомощност. То, разбира се, е и личен въпрос. И така, последната причина, която така в таксономията на възможните причини, е социалната причина. Това да се присъединиш към една или друга група, да бъдеш социално приемлив в един или друг контекст. И когато този контекст допълнително се конспиратизира, така да се каже, и започна да стават много популярни подобни неща, понякога хората прегръщат подобни обяснения и започват да активно дори да ги изнасят навън, просто за да бъдат, за да се впишат в някаква група, социална група, партия, приятелски кръг, какво ли не, на работното си място, да изглеждат по-убедително, ако преимуществено хората изповядват подобни неща. И тук вече може би момента, където да кажем църковния елемент, защото той има като че ли по-малко от всички тези причини, и от епистемологичната, и от екзистенциалната, и от социалната. Ние като църковни хора, ние се идентифицираме с определена група. Когато някой атонски старец разбира, че е казал нещо, аз искам да се идентифицирам подсъзнателно с тази святост, с този човек, с свещения кинотис или със света гора въобще. Приемам на доверие това нещо. Когато повечето теноряшите са по определен начин така разглеждат нещата, гледам да съм така, да не се деля от стадото, така да се каже. Епистемологичният момент, разбира се, както всеки един друг човек, свеждането на много сложни феномени до прости обяснения го правим и в църквата. Ние не сме някакви по-различни. И разбира се, екзистенциалния момент. В църквата има много хора, които на подсъзнателно ниво се чувстват провалени. Те едва ли са повече, отколкото извън църквата, но в църквата много често се превръща в едно напълно легитимно, разбира се, убежище за хора с някаква степен на социална проваленост. Има такъв момент, има такава група хора, не можем да го отричаме.
Всяка една приемаща общност, каквато църквата по дефиниция би трябвало да бъде, тя би трябвало да приема такива хора. И хората там, такива хора би трябвало да се чувстват добре. И не е за чудене, че веднъж почувствали се приети в една такава общност, в същото време, бидейки така, с определена ментална нагласа, те се превръщат и в изповядващи на някакви конспиративни теории. Това, което също засегнахме в нашия разговор, да се върна малко към това, което вие казахте, е необходимостта от малко по-проактивна позиция от страна на църковното ръководство да бъдат адресирани всички тези проблеми. С много любов, разбира се, доколкото е възможно, с любов, с разбиране, с приемане, с готовност, ако щете, да изслушаш опонента. Дори когато си убеден, че той може би не е прав в своите убеждения, но ние трябва да сме готови, особено в църковен контекст, да изслушваме и да способни на диалог, защото църквата, тя е основана на диалога. Богословието е на първо място диалог, на първо място насочено навън. И богословите, според мен, трябва да бъдат пример в това отношение. Те не би трябвало да бъдат пример в другата посока, в това да бъдат най-ефикасно заклеймяващи, най-ефикасно така, осъждащи, най-саркастични, най-груби понякога и така нататък. Това не би трябвало да бъде тяхната харизма. Тяхната харизма трябва да бъде на примиряващи и все пак на така, разпространяващи някакъв здрав разум. В едно време, където здравия разум определено е в дефицит, но църквата има отношение към здравия разум. Тя не го отрича, напротив. Нека да не забравяме, че самите така, ако щете, развитието на аналогичното мислене, законите на логиката, това, което сме свикнали да речем схоластика, нали, в така нареченото мрачно средновековие, пък и по-назад във времето, големите отци на църквата, големите умове на църквата винаги са били изкушени, не просто изкушения, са били с изключително силно развито усещане за структуриране на аргумент, за позоваване на, към здравия разум, към трезвото отношение към света и към нещата, и към Бога, и към човека, и така нататък. Тоест, ние не сме някаква общност на така по природа склонни към конспиративни упростени обяснения. Напротив, ние имаме в традицията си отношение към реалността като към нещо сложно и трудно поддаващо се на обяснение, но все пак поддаващо се. И този разум, който ни е даден, е дар, който ние можем да използваме по предназначение. Тук аз ще спра с тези разсъждения. Ще ви дам думата за така последни думи, преди да закрием нашата среща. Докторе? Слушайки това, което казахте, има една психологическа школа, която казва, че подсъзнанието работи като брояч на импулси. Положителни и отрицателни. Неща, които го травмират и неща, които ни карат да се чувстваме добре. И тук има един естествен стремеж да облегчим подсъзнанието по някакъв начин. Един от сигурно работещите механизми е, че някой има по-голяма власт от нас и не всичко зависи от нас. Именно конспирацията. Някой прави нещо, заблуждава ни и цели ние да останем заблудени. Ние нищо не можем да направим срещу тези злонамерени хора, които ни заблуждават. В същото време, положителен импулс е самия факт, че го знаеме това нещо. Знаем, че някой прави това нещо и можем да го говорим, защото реално погледнато тези хора, които разпространяват тези идеи, те само ги разпространяват. Това, което беше казано в началото и много ми хареса, държавата на неограничените възможности, най-много вакцинирани антиваксъри. Те са се вакцинирали, но продължават да твърдат, че има конспирация, че има неща, които седят и ние не можем да ги повлияме, но ето ние
сочим с пръст и казвам, ние все пак разбрахме какво правите вие. Хора, които твърдат, че са ги чипирали с ваксината, да знаят къде се намират, независимо, че дори без чип много добре знаем, че примерно 90% от времето те са на селската кръчма и не ни е необходимо да ги следим, нито с GPS, нито с чип. В случая тази теория за подсъзнанието, това е известна школа, пост-Юнг, според мен е, тя кореспондира с втория вариант, който описахте преди малко, е добро обяснение за това, защо има така благодатна почва конспиративните теории у нас. Това бих могъл да кажа като заключителна реплика. Благодаря. Пламен? Микрофонът ти не е включен. Момент. В някаква степен изобщо целият разговор, поне от моя гледна точка, като говорител е в леко логически вариант. В смисъл, аз поделям неща, които са наблюдения. Не съм се занимавал дълбоко с тази тема, да проследявам какви са психологическите особености и така нататък. Просто виждам, че нещо се случва край мен, не го харесвам и искам да го коментирам. Когато това нещо се случва обаче в църквата, не бива да подхождаме по един логически начин. Време е да се осъзнае, че проблема с дезинформацията, което пак го казвам, за мен между конспирация и дезинформация има една тънка граница, защото когато говорим за дезинформация, вече това е абсолютно свободно, безцелно, но споделяне на фалшива, невярна информация. Когато касае, както в момента, един здравен въпрос, тази дезинформация може вече и да убива. И ние трябва да си поставим въпроса, ако ние като християни разпространяваме дезинформация, ние са участници ли сме в убийство? Ако ние приемаме дезинформацията и чрез нея ние или наши близки или други хора загинат, ние какво сме? Убийци, самоубийци, какво? Църквата трябва да осъзнае, че има сериозен проблем с дезинформацията, с ширенето на дезинформация, с образователното ниво на духовници и миряни. Когато говорихме, нали, за мерките, които се случват в църквата, да, но аз изпомням един храм тук във Варна, където аз отивам и клисарката излезе навънка, пеше цветница и почна да крещи по хората, който не го е страх от COVID, да влиза, който го е страх да се стои навън, за него няма място в църквата, и когато нещо подобно се изкаже от авторитетната клисарка на въпросния храм, нали, това става така болезнено за много хора. Църквата трябва да постави този въпрос и да го постави на едно много хубаво и много високо ниво, защото когато църквата издава становище, тя се допитва до експерти. Време е да се допитат до експерти, психолози, до експерти, които се занимават с медии, до експерти, които се занимават с разпространение на информация, мас-медии, с експерти, PR-експерти и така нататък, да се допита до тях, да изведе едни становища и да вземе необходимите мерки, защото докато свещенството разпространява небивалици и го прави това абсолютно свободно, докато миряни попиват тези небивалици и ги разпространяват свободно, отношението към християните, дори това да са единици бройки, не казвам да е масово, не е масово, мога да го кажа от наблюдение, но от немасовите гласовитите са тези, които разпространяват това, ще има сериозно негативно отношение и към църквата, и към вярата, и към всичко, което в крайна сметка ни прави християни, и към начина, по който ние се стремим да живеем. И много хора в тази посока ще се отклоняват от посоката, от пътя, който всъщност трябва да следваме. И това го казах и преди съм го казвал. Християнин е свидетел в света за истината. И когато християнин разпространява дезинформация, лъжа, конспирация, тогава той подлага на съмнение и истината, на която е призван да бъде носител. Подлага на съмнение много неща, които вече не са в негова власт, но
които са създали вече това негативно впечатление, тази негативност. Това исках да споделя. Темата е безкрайно, безкрайно дълга и затова си мисля, че е необходимо наистина експерти и дискусии да се правят по тези въпроси, защото проблемът е много голям. Ние си затваряме очите, ние се правим, че можем да изтърпим един приятел, който ни говори глупости, можем да изтърпим един свещеник, който днес ще в проповедта ще включи 2-3 тотални неща, но това вече започна да взима човешки жертви. Днеска е COVID, утре ще е нещо друго. Докъде можем да допуснем това да се развива в църквата? Аз си мисля, че трябва да се вземат много своевременни мерки. Наистина, както и ти каза, темата е много обширна. Не случайно прехвърлихме доста времето, което обикновено отделяме на тези срещи, но не мисля, че имаш и така и една минута скучни, защото знам, че и доктора, и ти бяхте така лично мотивирани да участвате. Много ви благодаря. С нас бяха тази вечер доктор Камен Данов, медик, също така и подякон, и Пламен Иванов Богослов, наш така добър познат в срещите на Къща за птици. Искрено се надявам да се виждаме отново и да се виждаме, ако може и на живо, в най-скоро време, когато всичко това отмине. Дай Боже, нещата да влязат в някаква обикновена нормалност, дори да е скучна нормалност, нека да бъде нещо по-различно от това, което имаме в момента. Благодаря на всички, които бяхте с нас тази вечер и очаквайте нови включвания и нови събития от Къща за птици. Лека вечер!